И здравейте, днес ще ви показваме как се игра с Deagle. Първото нещо е никога не се сприва с Deagle, например никога не правете така. Първите два куршума са точни. И зависи как стреляш, ама ако стреляш стабилно бързо, само първите два са точни, пикването хубаво е. Покажете така. Така винаги му скача, може да ги убиш. Никога не купувайте Deagle превернат, ако не се достатъчно добре. Това е основната цел с Deagle. Мерника ви да е на главата. Можете да стреляте така, само ако ви излезе буквално пред вас на разстояние от тук до тук. Иначе трябва само по един патрон. Няма смисъл просто да играете Deagle. Никога не бих предпочел Deagle пред AK или MK или AWP или всичко такова. И като цяло това ще е. От лонга може да си ги трепиш. Добре. Това ще е. Не знам какво ще да кажа. И казвайте като коментари на какво искате да снимам. И довиждане.